То е чудо за мене, защото наистина е уникално. Това един автор да бъде жив толкова дълго време и да събужда любопитството и непрекъснато да бъде интерпретиран по-новому. Наистина 4 века. Това е невероятно. Единственото, което ми хрумва, е, че неговият текст е страшно богат, той е многоетажен. Той е умел така да пише на много етажи. Това и в лириката си, не само в драмата. И човек, когато започва да слиза на по-ниските нива, вижда, че те са безкрайни. И те помежду си се координират по най-различни начини. Като в една игра на стъкалца, които се съчетават в различни фигури и няма край на това нещо. Странно е, защото ако погледнеш неговите съвременници, не пишат по този начин. Много често при тях е доста по-плоско писането, по-еднопланово. Има ли някаква особена дарба за това? Особена психика, която се стреми едновременно да обхване множество смисли и тяхното съчетание. За вас някога Шекспировия въпрос като авторство поставял ли се? Никога. Никога. Макар вие самия казвате толкова много лица има в този човек, че някак като че ли не може да е един. За мен е безсмислено упражнение. То се прави наново и наново, всяка година. Напоследък имаше един опит от преди 10 години от един сицилийски шекспировед, би го поставил в кавички, да докаже, че Шекспир всъщност е бил италянец. И името му е било Крола Ланча, което после се е превело Шейкспир точно на английски, защото е бил в протестантско семейство и трябвало да се изнесе оттам и се е прехвърлил по някое време в Англия. И този сицилианец отначало е писал на сицилиански диалект, жена му е превеждала нещата на английски, а после вероятно толкова е овладял английския, че е написал големите си работи направо на английски. И такива неща има в Шекспирознание. Че Шекспир е жена в сонетите. Шекспир е жена, Шекспир е много хора наведнъж, Шекспир е семейство. Имаше Иля Гилилов, двама души, които умират сравнително млади и двамата, кога са написали тези драми, не е ясно, но явно са си поделяли работата помежду си. Няколко английски аристократи, самата кралица Елизабет, едва ли не, Франсис Бейкън, който ако му четеш писаното от него, ще видиш, че е съвсем друго понятието му за езика, за метафората. Самият Марло. Марло, който изведнъж е бил скрит, вместо да бъде убит и е дописал всичко под Шекспировото име. Ама кой ли не? Безброй са тези кандидати и сигурно ще се множат и нататък.